Писна ми от най-големите некадърници да качват TikTok как се правят тренировки на лостове. Така че нека ви покажа 3 прости упражнения, с които да направите такъв гръб. Нека почваме. Не ги гледайте другите. Всяка една тренировка трябва да почва с загрявка, за да не ви пукат ставите като удартеете. Няма как да минем без набиране с широко захват. Значи това е упражнение, в което наистина ще ви изгради гърба. Като без да си плащате като някакъв супер подгърбъл. Само нагоре и надолу с лека чупка в кръст. Упражнението трябва да се изпълнява много чисто, като пускате додолу. Така опитвате да правите максимално повторения до откат. Няма как поне близо до вас да нямате един стрит фитнес. Така че следващото упражнение на същия принцип. По абсолютно същия начин, но вече влиза в по-долната си част на гърба. Като от всичко трябва да правите по 4 серии, като първото и последното упражнение е до откат. Това наистина ще ви напомпа гърба и вече няма да сте скини бой.